Здравейте, казвам се Трифон Пеев и съм един от основателите на Triarch Design. Ние сме студио за архитектурно проектиране и интериорен дизайн, като днес сме в един от нашите реализирани проекти и ще започнем поредицата Мечтаната кухня с NEF. Кухнята е сърцето на дома и точно за това започваме тази поредица заедно с NEF. В The Dream Kitchen ще говорим за това как да създадете една кухня, която е не само красива, но и практична. Ще разгледаме ключови елементи, които трябва да обмислите при проектирането на вашето пространство, както и функциите, които ще направят ежедневието ви много по-лесно. Независимо от размерите във всяка кухня, функционалността и стилът трябва да бъдат в съвършена хармония. Започваме с 5 най-важни въпроса, на които трябва да си отговорите преди да започнете проекта, за да се уверим, че резултатът ще бъде кухненско пространство, което отговаря на индивидуалните ви нужди и визия. При проектирането на кухня, първото, което обсъждаме с клиентите, е в какъв стил искат да бъдат решени помещенията. Това е ключов елемент, който ще диктува какви материали, цветове и уреди ще изберете. Може би предпочитате изчистената елегантност на модерния стил или класическите линии на традиционната кухня. В архитектурата стилът не е просто въпрос на естетика, той е свързан с функционалността. Например, ако разполагате с голямо пространство, тогава е важно да изградите впечатляващ интериор, който да ви служи оптимално добре. Когато става въпрос за стилове на кухни, има множество подходи в зависимост от естетическите предпочитания, функционалните изисквания и съществуващото пространство. Подбрахме няколко различни стилове кухни, които да разгледате заедно, за да можете да придобиете по-добра представа за техните особености. През последните 20 години в Европа водещи са скандинавският минимализъм, гладки повърхности без дръжки, индустриален стил, тъмни матови кухни. Тези тенденции се движат от общоевропейски предпочитания към функционален минимализъм. Ефективни решения, отворени пространства за живот и забавления. В нашата практика кухнята най-често е споделено пространство, където семейството се събира, за да сподели деня си. Затова се стремим да създадем кухненски проекти, в които функцията и естетиката са подчинени на условието пространството да позволява свободно общуване, споделяне и удоволствие от храненето. Това е и причината NEF да са едни от любимите ни кухненски уреди, които включваме в работата си. Всеки стил има своите специфики и може да бъде адаптиран според вкусовете на собственика на кухнята и функциите, които те искат да имат. Важно е да се има предвид, че стиловете на кухня не са само естетически. Те също така трябва да отговарят на практическите изисквания на ежедневната употреба. В модерния стил, например, е важно да се минимизира визуалното натоварване, което може да се постигне чрез уреди с дискретен дизайн. NEF Slide and Hide фурната е страхотен пример за иновация, която не само че спестява място, но и предлага изключителна функционалност. Тя позволява по-лесен достъп без да заема допълнително пространство. Най-важното е как ще използвате наличното пространство. Ако кухнята е малка, трябва да се фокусирате върху компактни решения, които не само че ще спестят място, но и ще подобрят функционалността. В интериорния дизайн винаги се стремим да оптимизираме пространството, като осигурим лесен достъп до всички уреди и работни повърхности. Един от начините да спестите място в по-малки кухни е да изберете готварски плот с вграден абсорбатор. Това е перфектното решение за ограниченото пространство, като същевременно осигурява изключително ефективно отстраняване на миризми и пара. Когато планирате разположението на уредите, трябва да помислите за работния триъгълник, мястото на печката, мивката и хладилника. Това е основният принцип в дизайна на кухнята,
който ще направи процеса на готвене много по-удобен. Важно е те да бъдат разположени на една ръка разстояние. Ще отделим специално внимание на темата в отделно видео, затова не пропускайте да следите поредицата ни. В кухнята прекарваме много време, така че е важно да изберем уреди, които ще направят живота ни по-лесен. Например, някои хора предпочитат фурни с автоматични програми за готвене, спестяващи време, фурни за готвене на пара, които подпомагат здравословната кухня и така нататък. Функциите на уредите трябва да отговарят на начина ви на живот, особено ако обичате да готвите често. Изборът на функции в уредите е ключов аспект при проектирането на всяко кухненско пространство. Това не е просто въпрос на естетика, а на удобство и ефективност, които ще оптимизират времето и усилията ви, докато готвите и поддържате кухнята. Разширявайки темата, е важно да се обмисли какви технологични иновации могат да направят ежедневието в кухнята по-удобно, ефективно и приятно място. TwistPad на Nef е отличен пример за това как технологията може да направи готвенето много по-лесно. С него можете да регулирате точната температура с един въртящ се бутон, което прави работата с фурната още по-прецизна. Да не говорим, че същият TwistPad може да се използва и при други уреди – плотове, кафе-автомат и прочие. Времето, което прекарваме в кухнята, трябва да бъде максимално приятно и полезно. Затова съответно усилията по поддръжката й трябва да бъдат намалени максимално. Фурните със самопочистване са първата стъпка. Естетиката е също толкова важна, колкото и функционалността. Но един от митовете, които не харесваме, е, че за да имате красива кухня, трябва да жертвате функционалността. Възможно е да имате и двете. Важно е обаче това да се планира и обмисли допълнително. Това е нашата роля като интериорни дизайнери. Хубав пример за това са уредите с Seamless Combination от Nef. Те могат да се интегрират перфектно в кухнята с минимални рамки и да създадат безшевен вид, което ще допринесе за чистотата и елегантността на пространството. Изборът на уреди, които се вписват в интериора, е подобен на изборът на мебели. Вградените уреди са ключов елемент за създаване на хармония между практичност и стил. Проектирането на кухня е предизвикателство, но ако обърнете внимание на тези ключови елементи – стил, пространство, функционалност и естетика, можете да създадете не само красива, но и ефективна кухня. С уредите на Nef тези идеи се реализират още по-лесно.